Перник беше открито голямо количество живак и други опасни вещества в изоставен склад, което предизвика сериозна тревога сред местните власти и населението. Съхранението на живака в неподходящи условия представлява сериозна опасност за здравето и околната среда. Още подробности ще научим сега от Антон Чавдаров, който е в Перник, заедно с кмета на Перник. Здравей, Тони! Здравейте от Перник. Намираме се пред склада, за който вчера беше установено, че е мястото, на което се съхранявали количествата живак. Той продължава да е запечатан от прокуратурата, за да се гарантира, че живак няма да бъде изнасян по каквито и да е причини и в каквито и да е посоки. От прокуратурата увериха, че всички количества са установени. С мен сега е кмета на Перник, господин Станислав Владимиров. Господин Владимиров, вие за вас обаче убеден ли сте, че всичко е наред, че всички количества живак са установени и обезопасени? Вижте, наистина в момента тече мащабно разследване от страна на прокуратура, ДАНС и полиция. Всичко започна с онзи случай в квартал Тева, в който двама човека бяха заловени с най-малко количество живак. След като започна разследването, се установи, че това наистина е доста по-мащабно. Мащабите са изключително притеснителни. Но най-притеснителното от всичко е, като погледнем тази сграда, виждате в какво състояние, с течащ покрив, с счупени прозорци, в видимо не е добро състояние, е получила лиценз фирма, която трябва да съхранява опасни отпадъци. Тук е цялата Менделеева таблица. И най-притеснителното е как тази фирма е функционирала назад във времето, какви отпадъци, какви вещества са влизали вътре, как са съхранявани, а след това изнасяни ли са, как са изнасяни, къде са отивали тези всичките вещества. Наистина това е най-притеснителното и тук аз съм сигурен, че всички служби, които са ангажирани с това разследване, ще свършат работа до край и наистина виновните ще бъдат установени и ще си понесат отговорността. Категорично ли е сигурно, че има връзка между онзи живак, задържан в Перник преди няколко седмици, и тук този склад? Аз не мога да коментирам детали от разследването, но информацията, която разполагам, да, оттам е тръгнало цялото разплитане на тази дейност, която се случва тук на територията, където се намираме в момента. Виждате, това е... Аз съм без думи, казвам ви. В държавата, ако тръгна, аз сутринта го цитирах при ваши колеги, ако тръгнем да отваряме един ресторант, изискванията са толкова големи, че може да откажем някой предприемач. Там имаме мръсни, чисти потоци, хладилник за едно, хладилник за друго, мивка за риба, мивка за зеленчуци. Тук виждате, доста по-лесно се оказва да оползотворяваме и съхраняваме отпадъци. Виждате какво... Аз не знам тази фирма въобще как е взела разрешително да извършва тази дейност в тази барака, която се намира тук за нас. Това е най-притеснителното. На къде са разнасяни тези количества живак? Имате ли представа, информация и с каква цел? Тук вярвам, че прокуратурата, ДАНС и МВР ще си свършат работа, защото това са въпросите, които си задаваме всички ние. Това не е някакъв инцидент, това е работа и дейност, която се случва няколко години назад във времето. И това е най-притеснителното, защото аз и всички перничани, най-много от което се притесняваме в момента е какво се е случило отзад в тази сграда годините назад във времето. И къде е отишъл този живак? И дали целият в крайна сметка е установен, проследен? Аз съм сигурен, че разследващите органи ще си свършат работа. За двамата души, които се очаква да бъдат обвинени, да се добият с обвинение, за тях знае ли се нещо? Не мога да коментирам, все пак тече разследване. Тук вече компетентните органи могат да изнасят информация до къде е стигнало разследването, какви ще бъдат последващите действия. Но тук трябва да има много решителни мерки, за да покаже държавата своята сила, своята отговорност и никой във времето да не си помисля, че може по такъв безхаберен начин да се занимава с дейност, която е... застрашава в големи мащаби здравето и живота на българските граждани. И последно, спокоен ли е Перник, господин Владимиров, след случилото с тези 200 кг, които прокуратурата първо посочиха вчера, че 50 са установени, останалите 150 някак с недомлъвка беше казано, че също са обезопасени? Ми виждаме решителни действия от страна на прокуратура, от страна на ДАНС, от страна на МВР. Извършва се огромен по обем работа, с каквото можем, ние сме им съдействали с човешки ресурс, с каквото можем да разполагаме и ние като инструментариум. Казвам ви, просто надявам се бързи, смели и решителни мерки, за да може държавата да покаже, че не търпи такъв тип дейност, която да се извършва по такъв начин в такова помещение. Това е важно. Воля на държавата и решителни действия наистина, за да няма такъв произвол, защото точно на това прилича съхранението на толкова килограми живак. Тук в този склад, приличащ на изоставена постройка,
Наистина това е странно, меко казано. Тони, благодаря ти за тази информация. Продължаваме да следим темата и в новините. Сега към тежки инцидент във Варна. Вчера следобед жена почина след като беше нападната от домашното си куче. Питбул нахапал 38